Детска фолклорна танцова школа Орисия. Гости чакат кратка Варна. Стартира своето начало на 1 април 2022 година. Школата танцува в над 80 талантливи деца. За краткото време, в което работи школата, представителната група, която ще видите след малко, е горд носител на 2 първи награди и гран-при от различни фолклорни фестивали. Ще изпълнят тракийски танц. Веднага след тях на сцената ще се качат участниците от фолклорен танцов клуб Мераклии, също от град Каварна, който тази година ще отбележи своите 16 години. През времето назад клубът развива своята сценична дейност с участието си в различни фолклорни фестивали в цяла България, където печели неведнъж призовите първи места. Клубът, разбира се, взема идейно участие в празниците на град Каварна. За вас ще изпълнят Добруджански танец.